В Русе цяла улица остана без ток заради сагата с бившето Алонсо. Местният електродоставчик по-рано предупреди жителите на блока, че услугата им ще бъде спряна заради неплатени сметки. Впоследствие обаче на тъмно останаха и други обекти в съседство. 200 души от блока Алонсо остават без ток и не е ясно до кога. От енергоразпределителното дружество обясниха, че причината за спирането на тока е авария, но и че конкретно лице не е покрило задълженията си. Това стана ясно при обаждане на собственик на автомивка, пострадал от ситуацията. Не е профилактика. Авария имало, заради и спират и другите. Ми каза ми и двете работи. В случая и тя не знае, най-вероятно. Казаха, че по-късно пак да звъним. Живещите в Алонсо дължат близо 50 000 лева за сметки, които те твърдят, че са платени. А партидата е собственост на фирма, чийто собственик не може да бъде открит и не е покрил задълженията. Каква? Кажи аварията каква е, бе? Кажи, бе! Що ни казваш? Какво ме интересува, мине, он е Явор Босков, какво е правил, кой е Явор, кой е струвал, бе? Какво правим аз нататъка? И възрастни хора има, които пък, те се таши как се качат? И, ми да се намери този човек да си плати края на краищата. Къде да го търсим? Той толкова си даден за издирване, сигурно, за да не могат да мерят. Хората нямат представа до кога ще стоят без ток. Обаче има, появява се голяма разлика от електромера и от нашите пари, дет ги събират, виждат, че е голяма разликата, значи че не си плащат тока. Като влизахме в таблото преди 2-3 седмици, като влизахме, има шалтер, на който пише автомивка вътре. Нямаме писмо, че го спрат, спряха го ето, с половината квартал барабар. Домоуправителят на блока е изпратил писмо до електроснабдителното дружество с молба за възстановяване на електричеството.